то няма какво становище тук да се изрази. Не, това просто коментар. Съждам, да. Коментар. Все пак, сега ако работа е на война или на саботаж, втори и трети въпрос. Но днес се обадих на господин Димов, по обяд беше се чухни. А да викам, моля да се прочети го това писмо, защото вчера го видях по диагонала. И нещо не мога да разбере какво се става. Може да чуем някакъв мнение, предложение и какво да правим. Другия момент да искаме тълкуване. Не. Мисля, че достатъчно тълкуване е дадено. Аз казвам, че тук има и по-стари съветници, че в този общински съвет ми прави впечатление, че много от докладните не се гласуват като нормативни актове, гласуват становища, говори се за паритет, кворум и да направим един такъв разговор, защото имате напред, че има решения, които по този начин, това в момента също е административен акт. Утре някой с стопански субекти нещо може да не се е върнал на общината. Няма да вада. Аз не случайно и се радвам, че възприехте тази идея на кмета и на определена група съветници да бъдем на живо, защото човек като е на живо, така участва в работа на комисия на общинския съвет, за което и вие сте избрани, аз съм назначен. Това са много сериозни неща. И ще моля, нали, да направим един разговор за какво става въпрос. И вие сами... Аз какво ви притеснявам, господин Новаков? Това писмо по диагонал, прочетено от вас. Примерно сега не мога да разбера как завършва една докладна записка. Ми е трудно да го разбера. Аз винаги ми е било трудно как завършва една докладна записка в този общински съвет, но сега по-конкретно. Нали, да ме посъветват и какво да правят. По-голямата част от докладите... Не, аз ще мога да се спазва дневния ред. В смисъл процедурата. Да не става това викане. През вас да минава, вижте как хубаво си работите като водиш. Благодаря на господин Бодоров, че ме попаля, че ме предложа за това. И ако има въпрос, ще отговарям. Но се казвам, притеснен съм и да чуем кой как го е трактовал. Благодаря. Слушай, Перио. Думата искате да. Да, защото те е набавките с към председателя. Сега в писмото областния управител е написал как се приемат решения, в какъв срок те се предоставят в областта за контрол, как се връщат, ако не са приети, т.е. ако не са законосъобразни, и как общинските съвети се произнасят, когато няма квалифицираното мнозинство по съответния проект за решение. Сега, тъй като в Общинския съвет имаме две докладни, за които няма квалифицираното мнозинство, член 27 алинея 4 казва точно това. За повече от половината общински съветници, значи решението е прието, или повече от половината общински съветници, които са против, решението не е прието. За двете докладни, т.е. те станаха 4, в протоколите, който се гласува становището, тъй като комисиите са изградили становище, може да имат корекция в проекта, който ни е предложен. Нали? Изградили се становище, първо се гласува становището, ако то няма изменение, се подлага на поименно гласуване, както е по член 27 от ЗМСН. Когато има 9 за, решението е прието. Когато има 9 против, решението не се приема. За да не се приеме, за да излезем с акт, че не се приема решението, трябва да имаме мотиви. На последните две докладни ние нямаме дори 9 гласа против. Съгласно решение 46 от 2020 година, Общинския съвет се произнеси с решение, което каза, не приема проекта за решение и връща докладната записка на вносителя със следните мотиви. Там 12 души бяха против, че не приема. Изпрати се в областна администрация, това решение се върна. С 4-те докладни, в които ние не постигнахме като Общински съвет квалифицираното мнозинство за становищата и за проекта за решение по тези докладни, има поименни списъци, независимо, че са били онлайн и са неразделна част от протокола, нека кажат заместник-председателите. Когато те подписват протокола, има
неразделна част с приложение той как е гласувал за съответната доклада и как не е достигнало квалифицираното мнозинство по член 27. За да бъде изграден този акт, който трябваше да се изпрати в областна администрация, че не приема проекта за решение, трябваше да има 9 гласа против. А то няма. Чакайте малко друг. Така, и тъй като областният управител явно няма, т.е. тази обаче информация не се предоставя на областния управител, защото с едно писмо от 2017 година се предоставят актовите на общинските съветници, общинските съвети съгласно ЗМСМА с поименно гласуване. Когато няма акт, тъй като ние нямаме изграден акт, ние не предоставяме информация на областния управител и той няма тази информация, защото ние не сме достигнали квалифицираното мнозинство от 9 гласа и не сме съставили акт не приема. Тази информация обаче не достига до областния управител. Той няма информация, на него му се изпращат всички актове, които са излезли като актове на общинските съвети, съгласно член 45 да осъществяват контрол. Затова той ни препоръчва, и за да бъде оспорван този акт, че не приемаме примерно докладна записка 214 и докладна записка 215, ние не сме предоставили тази информация на областния управител, защото нямаме акт, в който да пишем, че той е с решение, което да напишем на основание член 27 във връзка с член 45 да ни осъществи контрол, нямаме това изискуемото мнозинство. Но го имаме предоставено към протокол. И предвид това, областният управител казва така. Предвид горе изложените фактически правни съображения, ви препоръчвам да се изпращат на областния управител като предложение за решение докладни записки и за гледане извлечение от протокола на сесията. В случаите, когато се изисква по член 27, алинея 5, т.е. ние трябва, ако имаме такава докладна, да му се предоставя протокола, за да се види какво е мнозинството, защото само от поименния списък се вижда, а от докладните, които не се е произнесъл общинския съвет с решение, не са предоставени, а те остават при нас, защото съгласно нашия правилник, те трябва да отидат на следващото заседание. Това е което имам да кажа. Аз първо искам да помоля вас като водиш, когато чуете думи саботаж, нападки и така нататък, да въдворяват и вреда в залата и да правите забележка, без значение на кой се казва. Никой е. Изявлението на госпожа Тенева започна, това са нападки и така нататък. Съжалявам, че няма записи. Никой не е нападнат. Нито някой не случи тук със страхова. Кажете ли? И на вас ли смешно? Не смешно ли? Какво ли е смешно? Да не право и жалко да ви. Защото е жалко? Жалко и то си написал областния управител, до сега сме се спазвали тази процедура. Не сте спазвали? Същата процедура, която и до момента. Какво сте спазвали? Всички решения актове не се спрашват. Да. Ви? Конкретизирате някакви две конкретни докладни. Да, четири. Може ли да има постъпване, господин? Да се отговорите в залата, да се вземе, ако трябва да се вземе и да приключваме. Да. Аз искам да алармирам, че в момента община Сопот, не само по тези две докладни, няма да даваме други примери, има няколко решения, които много пъти ви оказваме по моя среща, че не гласувате по правилите. Давам за справка бившия председател на Общинския съвет, който подлагаше становищата и винаги съгласуваше и докладната. Докладната е нормативният акт, който трябва да се гласува. Неща да ви вада протоколите и съм ви оказал хиляди пъти, не мисля, ще да се поставим града, да правим обжалване в административния съд, но ви казвам, че утре, ако някой търговски субект определени решения реши дори за бюджетите и така нататък, да ни говорят, че първата година на този мандат ходихме с два бюджета, и затова казвам, че няма нищо смешно, господин Стоенчев. И нищо няма жалко. Да. Жалкото е, че се смеем, когато са сериозни нещата. И ви казвам, че в това писмо е ясно, точно и просто, областният управител е казал, че когато не се не събере необходимото мнозинство, означава, че предложението за проект на решение не е прието и точка.
Само искам да ви кажа, че предходната наредба, която я гласувахте, е изготвена от колега на госпожа Пенева с достатъчно сериозен юридически опит. И за да дойда тук да говоря нещо, преди да идва да стана нещо, доста юристи познавам. И няма да се смея, ако наистина проблема е сериозен, да кажем, че ги жава. Така че по този въпрос да спрем. Всеки има право да се изказва. За мен, понеже нещата отиват в конкретни две докладни, аз искам да попитам госпожа Пенева чрез вас, ако удобно, в крайна сметка, какво ще се прави с тези доклади? Ще се изпращате на областния управител или не? Благодаря ви, господин Бодиш. Да, ще ги изпратим. Във връзка с това писмо ще му предоставят на областния управител докладните. Заедно с протокол от самата следна сесия, където са разгледани двете доклади. Към кой момент, питам госпожа Пенева, защото сега слушах, че това писмо няма правна стойност, сега разбрах, че се изпраща на областния управител. Чрез вас питам, ние питам чрез вас. Към вас се обръщам. Към кой момент ще бъдат изпратени това писмо и кога е трябвало да се изпрати? Един път казваме, че това писмо нищо не значи, сега казваме, че се изпраща. Нали, и вас като председател на комисията по АПВ, който се още имат и малък стаж, е нормално да не сте подготвени. И когато казвам, че община Сопот е вкарана в правни неща, ми се смейте. Е, така днеска е във ВМЗ, има поставяха да чета на нов директор. Да, благодаря. ВМЗ не е днешно време, колко просто споделям. Господин председател, моля да говорите с госпожа Пенева. Те ще имате ли за допълнение? И сега попитваме и вас, и всеки един общински съветник, не само госпожа Пенева. Пак не разбрах, ще се изпращат ли тези плътни с писмо или с решение. И няма да дам куп други примери, освен тия доклади. Но да не връщам. Решение няма как. То не е изградено решение, за да го предоставя на областния управител. Така. Сега значи ще ни бъде изпратено писмо. Така ли е? Или не? Още не съм решила. Даже и може би ще направя и запитване към областния управител във връзка с това писмо. Така. Не знаех, че ще се обсъжда писмо. Това е много сериозен казус, който поставя общината и въобще не е за смях. Да. И какво трябва да ни спратиш, кога имаме такива случаи? Да. Какво трябва да ни спратиш? Много се извинявам, господин Бодиров. Аз не мога да разбера, вие ли водите заседанието или председателя на комисията? Не е нормално, не съм разбрал добър човек, обаче вие сидите си отпреди. Ама, ще си мога да. Моля ви сега. Може ли само ти искаме ред, искаме ред, значи трябва да даваме изглед. Може ли искаш думата? Защо не съм искал? А, да, добре. В правилника, който все още е действащ на общинския съвет, в член 74 пише кой кога взима думата и на кой се дава. Все още в правилника пише, че кмета или упълномощение му представител има определено място, къде да седи. Също той няма ограничения, за разлика от общинските съветници, които по дадена тема могат да вземат поведнъж въпрос, не повече от рамките, като според спецификата да дели 5 минути. Само напомням правилника ми в частта. Все още не съм представител на кмета. Четете на заседание или на комисия? Пише на заседание на общинския съвет. Сега заседание на общинския съвет. Там ние да не влизаме в конкретно, ако ви пречат на сама. Не, просто да има ряд. Не е красиво, не е етично да седите. Ама нали работим, значи, вижте, ние говорим за писмо, където може да се наложи да зачита нещо. Много разбрахме ли въпроса, че ми се отговори. Това писмо е до общинския съвет и ние трябва да вземем решение в това писмо. Да. А не ви. Това, че искате резултата, ще го получите. Не, тя каза това, че беше достатъчно екзактно. То даже няма какво решение да взимаме. И просто го обсъждаме. Госпожа Пенева казва, че ще се изпрати какво трябва. Господин Новаков питаше за последните две доклади. Госпожа Пенева много добре каза, че съгласно това писмо ще ги изпрати последните две докладни с това, което не е изпратено по тях. А именно протоколът с това, защото областният управител не знае как е протекнало цялото гласуване и защо се е стигнало до този дебат.
И не мога да разбера защо трябва да коментираме повече. Като ги изпрати, дори в писмото има един абзац на областния, че той коригира и той така, така и той ще вземе решение. И ако има нещо, той ще науведоми. Ще има ли акт или няма да има. Но сега, през дадения случай, това е само проект. То решение. А не е решение. И затова той иска тия всичките неща да се изпращат от тук нататък. Не виждам какъв смисъл има. Дори трябва да се изпращат, както и госпожа Пенева даде случай, когато по предната врата имаха 12 против, и независимо от това, понеже нямахме мотиви и не влезли, може би, ако ги бяхме изпратили тези неща, областите да се произнесе нещо друго. Какво ви случи? Ние сме изпратили решение, извинявам се, че сте. Да, какво е? Но искам да кажа, че ние имаме взето решение, с което не приемаме проекта за решение. И имаме 12 за, че не приема проекта за решение със следните мотиви. Пак трябва да са 9. И пак трябва да има мотиви. Оля, за изглъжа. Право на лично обяснение. Никъде в моето изказване само господин Годоров прави лично обяснение, не съм казал за конкретни две докладнини. Аз в момента ви казвам, че община Сопот има голям правен проблем. И не мога да разбира защо в този малък град не са чули някакво друго мнение и са нафърнали къде седиш и така нататък. И сега чух от госпожа Пенева казва за едно нафърнане ми 12 гласа. Това. Аз казвам, че това писмо сигурно може да се допълни още доста. И така нататък. И заявката на новият областен управител е много правилна. Той още в първия му работен ден каза, че акторите на общинските съвети, акторите на кметите ще се гледат под лупа. И така трябва да бъде. Ние питаме в момента, имаме две докладни, айди, въпросите две докладни, но аз не щях да се концентрирам върху тях. Първо по законно съобразност. Те са гледани на 22 или 21 декември. Поправете, какво ще се видите. Днеска сме, кажи речи, 20 февруари. Питам тези докладни, айде да се концентрираме върху тях, чисто законно съобразно, и след това да говорим целесъобразно. Та, въпросът ми е, може би, към госпожа Попова, която сама ми каза, бе, няма ли нещо възможно да се направи поне в разходната част на план сметката за дейността. В момент само, да, и задавам и към нея въпрос и по целесъобразност. И завършвам само това мое изказване в момента вече. Лично обяснение, защото е един много малък град, ето нещата за разлика от големите уши могат да се случат много бързо и много хубаво е да бъдат, но когато се персонализираме и започнем епитетите и саботажите, тогава работа не върви. Така че имам два чисто оперативни въпроса, защото не разбрах към кой момент ще го изпрати госпожа Пенева. И към госпожа Попова по цели съобразност. Значи по тия две въпросни докладнини, каквото и да правим и областният управител да дойде и да ни каже, той няма как да напринуди ние да сме за или против. Решение не сме взели, тия докладни са приключили, точка. Решението е такова, какво? Точка. Ако трябва да се внасят нови докладни, да се решава нещо хубаво, да кажем и да ги тъщим, да ги говорим единствено. Да, права сте. Да. Аз за това искам да седа там, не че съм толкова красив, обаче да може наистина да се проведе един дебат. Защото госпожа Попова, примерно като доктор, най-вероятно не е нормално човек да бъде и доктор и адвокат. Сега напоследък има и шахматисти, и адвокати, и балерини. Не едно. И е права жената. Но тя има вътрешното усещане, че е несправедливо да не можем да платим септември месец заплатите на сметосъбирачите и сметоизвозвачите. Да не можем да заплатим на община Карлово таксите по закона за управление на отпадъците и така нататък. И куп неща, които биха последвали от плана сметката. И аз сега питам как да изходим от тази ситуация. Дали самото писмо ни казва, че ако спазим закона, няма да има целесъобразност за
за самия град, за самите хора. Това питам. Ако спазим закона, за което всички ви сте избрани, аз съм назначен. И дали това не е шанс в момента, това писмо, и така някакси го неглижираме и тези две докладни. Двете докладни не са проблем. Да. Може ли да стане? Може да стане. Не, отстъпваме, може да стане. Значи по повод това, което коментираме, колеги, това писмо, аз лично го четох три пъти. На много места, така, до някъде го схванах, до някъде не, откровенно си казвам, не съм юрист. Но от коментарите, които направихме тук в залата, и това, което чух от госпожа Пенева, и мисля, че писмото никъде не са определени някакви срокове. Дали трябва да се прекъсне, защото никъде не са. Областният управител не знае дали съществуват някъде в някоя община или някой общински съвет подобни ситуации, защото той не е запознал с тези неща. Той просто прави според мен препоръка към председателите на общински съвети в дадени ситуации и казва си как се реагира. Какво се изисква, когато има достигнато квалифицирано мнозинство или за или против, че се взима решение и това вече е акт, който е акт на общински съвет, който задължително трябва да се предоставя на областния управител, който да произнесе окончателно. В това писмо, доколкото аз разбрах, и да доконкретизирам нещата, да не ги разводняваме толкова много, защото не мога да си говорим с тях 18 часа за това писмо. Аз, доколкото разбрах, когато няма достигнато квалифицирано мнозинство, трябва да се прати протокола заседанието или сесията на общинския съвет и да може областния управител да добие представа във връзка с тамповото гласуване, да види какви са резултатите. И предполагам, че ще взе някакво решение, щом така е писано писмото, че го изисквам. Това е нещо като схванах аз. И не виждам някакви драми. Госпожа Пенева каза, че ще подготви, ще оформи тези докладни. Тя каза колко 3-4 или са 5 или са колко каза, поне това аз чух. Ще ги оформи, ще ги прати с протоколите и ще чакаме решение на общинския съвет, на областния управител. Другия вариант е лично мое предложение от гледна точка на общинския съвет, па направим едно запитване какво трябва да предоставим точно. Това е, мисля, че няма смисъл от повече обсъждане на това писмо. То е написано, има си ясни параметри, някои неща, които ги губим като юристи, защото не сме юристи, нормално да пропускаме, може да попитаме точно в каква форма и какъв ред да бъде създаден. Никъде не чува това писмо, има някакви срокове. Никой не поставя никакви срокове. Никой не поставя тук никакви задължения. Казват някакъв регламент, който трябва да се спазва, това поне аз разбрах. Затова предлагам или да направим запитване, да конкретизираме какво трябва да се предоставя и в каква форма, или пък си ги правим във формата, която е поискана и ще разберем дали е правилно или не. Аз не виждам повече какъв коментар да правим по това писмо. Благодаря. Да, заповедайте. Вижте как е хубаво, нали? Като сме в зала, се задават въпроси, се отговаря и човек се изказва мнението. Така, благодаря господин Гиванов за изказването, всичко е точно така. Само че има една малка подробност, че всеки нормативен акт на общинския съвет, дори това писмо, се изпраща в 7-дневен срок по закона за нормативните акти. Само за секунда да прекъсна. Когато няма решение, взето няма акт. Това иска да кажа така. Нека да стигнем до решението. Така го прочетох в писмото, че няма акт. Нека да стигнем. Тук е тънкият момент. Тук е тънкият момент. Така. Първо, от много време говоря на общинския съвет първо да спазва процедурата. Имаме становище на комисията. Ви правите каквото искате. Гласува се становището. Докладната е нормативния акт, който трябва да се гласува. Акт е решението на общинския съвет. Господин Григоров, за да питам тия, които ме познават повече, че аз тогава това нарекай съм се приготвял. Докладната става... Айде да не влизаме в юридически спор, и можем да сте прав. То е елементарно. Докладната е нормативен акт, но той влиза и става акт, когато има решение на общинския съвет. Но се гласува на второто гласуване докладната с изменение на становището. И това е нормативен акт. Ама ако не е изменено становището? Еми тогава пак се гласува докладната. С становището изменя докладната. Но решението на общинския съвет е акта. Добре, тази процедура леко по леко тя ще си отговори в живота. Тя е толкова важна. Еми да, питам. Аз искам да обясня, че такъв термин, в който общински съвет, където го кажа, че няма мнозинство. Много пъти казват и на доклонна, няма ли 9 гласа, когато не изиска квалифицирано мнозинство, когато иска квалифицирано 12. Няма такъв правен термин паритет. Просто докладната не се приема.
Това искам да обясня. Еми не пише. А другото. Е, сега оставете това писмо. Да, ми нали не го обсъждаме. Може ли само да не го прекъсваш, защото аз не си позволих да го прекъсна. Извинявам се. Да. Имаш писмо на мен. Ето аз ще ви го дам. Ще ви го дам. Дай си го прочетам. И точно това пише, че това писмо става вече нормативен акт. И по закона за нормативните актове то трябва да бъде в 7 дена отправено. Ясно казва на втората страница с химикал, сега съм го подчертал, че когато един нормативен акт не се приеми, няма нужда да се пише, че решението ясно казва, че няма мнозинство и се пуска писмо, в което самото писмо най-накрая оказва, то да се направи и става нормативен акт. Толкова по този въпрос. Ако ще има да спорим, сигурно до сутринта ще спорим. Ама няма да спорим, аз казах, пише, така, че ние казват, отговаря. На мен ми плащат заплата да намирам най-добрите решения за града. Нали така? Стигаме до следния въпрос. Имаме план сметка. Данък, местни данъци и такси и приключвам. Влака е изпървам. Ние какво да напишем много с неуправител, айде да ни тълпуваш още един път това писмо, да си го прати. Той е ясен категоричен, като няма колко коментиране. Помолих на заседанието на Общинския съвет на 21 или 22 или 10, да не се отвърлят по този десен начин, поне да пипнем разходната част, защото така или иначе на хората не са намалиха данъците. Тоест те не са намалиха таксите. И не са увеличиха. Напротив, становището на комисията на Джапаров беше да се намалят на хората таксите, които в общия данъчен отбор всички са... Димов, може ли? Да, да. Изказвам се в момента. Изказвам се в момента. Ай, по темата да говорим писмо от сега. Прочнахме по-на сметка. Значи, точно за това говорим. Вече отиваме на конкретната докладна. Това писмо ли като не пише? Много мръдна ли по на всички на хорошо. Не, сега не мога да кой да разбира кой е говорим. Господин Стоенчев, говорим, Ми на бит пазара е дърмото. Да. Аз за това казвам, че човек като го болят другите нещата, зор се работи. И казвам целесообразно решение. До 15 януари имаме време да пипнем по сметката в приходната и разходната част, защото не е приет републиканския бюджет. Е така. Така. Спор по тези въпроси няма. В един момент почваме да правим консултация с юристи, къде е хубаво, че няма републикански бюджет, къде няма. Разходната част на план сметката, съгласно член 84 за Закона за публичните финанси и за земите 10-66, има възможност да се оправи. Но не все още, защото и тази възможност, ако е екстървете, няма да има кофи, няма да има заплати, няма да има едиквоси и то по вина на Общинския съд. И аз затова съм дошъл тук, не да си правя някакви да ми се подхилпат и да ми се викат, ми да решим проблем за града. А пък който каквито други въпроси има, аз свърших, дайте думата. Това е. Господин Стоенчев, искахте... Ами да говорим по същество, сега план сметката ние обсъждаме, обсъждаме писмото на на областния управител, ако господин Новаков има някакви юридически, да докладва по някакъв начин нещо юридически, ако не е съгласен, да каже, да, не възниква акт, сега, не възниква акт, ето, той казва, кое правим. Продължавам, не възниква акт на общинския съвет, подлежащ на съдебен, респективно на съдебен контрол за законотворност по реда на 45 за страната. Вижте, господин Григоров, извинявам се, че от страна има спрея, значи дам думата. Взех си думата и си да мина. Обаче четем... Междупреки акт има голяма... Да, сега. Аз ви казвам, по целесъобразно да дадете съвет и не мога да разбира желанието на господин Стоенчев да има гледа тук, за кой е толкова голям. Да ми дадете съвет как да изходим от тази ситуация. Аз ви казах да дадете съвет, не съм ви казал, че искам да... Да чуем ли вашето мнение и ще ви моля кой който иска да го прави през председателя. Да, точно. Олеква ми е пред града. Само да. Ами не, аз си казах, каквото исках да ни говорим за план сметката, да. За писмото, ако имаш... Тук може да си да даде. Моето мнение, тъй като аз също четах писмото на областния управител, че той вкарва един регламент при ситуации, при които
няма така наречения акт, т.е. решение на общинския съвет. Това е мое лично мнение. Ние имаме такива ситуации, при които имаме допълни, както ние им казахме до сега, висящи. Защото акт е, когато приема докладната или отхвърля докладната. Това е нашето произнасене по дадената докладната. Имаме или нямаме паритет или така нататък, това вече е съвсем различен въпрос. Но това е, което ние трябва да направим. Оттам нататък как трябва да го направим? Ние трябва да го направим с съответните придружителни документи, но и с мотивна част. Ние приемаме защото, ние отхвърляме защото. Така, това е моето мнение по писмото. Ние имаме сега, от тук нататък, явно, въвеждайки този регламент, ние ще трябва вече да работим в този срок, законосъобразни, който е 7 дневни и така нататък, както си работиме с всички останали докладни и да ги предоставяме на областния управител в случай, че нямаме взето решение с вишегласие. За да може той пък на база на документацията, която сме ви предоставили, да се произнесе как ще бъде и произнасянето, не мога да ви кажа. Във връзка с това, което го говорим, аз имам едно конкретно предложение. И което е Бог, така както разбираме на господин Новаков. Нека ние днеска да решим, след като има господин Новаков такава практика, че ние все още не сме изпуснали влака, нали, да направим някакви промени в разходната част на план-сметката. Нека сега съвсем, нали, конструктивно да вземем такова решение, колегите, заедно и с вас, общинска администрация. Ето и Данчо е тук, нали, като юрист, който може би ще даде някакво допълнително насочване. Старата разходна част на план-сметка, дали да гледаме, която гледахме до сега, но не взехме решение, или предвид обстоятелствата, които според мен са много, как да кажа, превратни станаха вече. Вие, когато сте правили тая план-сметка и ние внесахте октомври, вие сте правили август, юли и така нататък, има много други обстоятелства, които сега утежниха още повече. И бюджета, и на общината, и заплати, всичко, ние всички тук сме свидетели на всичко това. Тоест да решиме, вие ще ни внесете едно ново предложение и по което предложение ние да се произнесем. За да не изпускаме, както казахте вие, влака. Приходната част е ясна, там не можем да направим нещо, но ако вие имате някакво предложение как да се справим с промените в разходната част, аз предполагам, че колегите няма да откажат да го обсъдим и то да бъде наистина в полза на града. Това е което може да кажа. Благодаря. Към думите на госпожа Бочева, вие ли ще ни предоставите? Само да припомня, че на 15 ноември тези две докладни бяха вкарани в дневен ред на заседание на Общински съвет. И бяха изтеглени от дневния ред за доработване. Ние такова доработване не получихме. Ако администрацията наистина има предложения да бъдат доработени, нека входира предложение. Смисъл, сега направихме завой към... Тя си е важна за... Сега отиваме на... Ама понеже писмото на областния управител, нали, обсъжда една такава ситуация, която имаме с тези две доклада. И ако правилно разбирам господин Новаков, нека пък буквално го боли сега за това, че финанси, като почнем да гледаме след това, пак няма да сме актуални. И той, ако съм разбрала правилно, вие метнахте за това, че трябва да вземе някакво решение по разходната част. Нещо да се опитаме да направим. Може ли да се изясните, аз просто вече... Първо на госпожа Бочева. Аз болки нямам все още. Болките са за сопото. Болките ще се обяснат септември месеца и тук, като дойдат, защото не мога плащаме заплатите.
И ако изтървеме влака за Кюстендил, когато ти споменейките или самолета за Скопие, тогава я ще се смея. Толкова по този въпрос. Моля? Второто, което е, Бочина, разбрах като бизнесмен, че загатва, че имам някакви идеи. Имам чисто технически въпрос към председател чрез вас на Общинския съвет, която ми каза, общината мисля нещо да го внесе. Какъв е акта, с който трябва да го внесе общината, изменена на една наредба за месец такси и цени на услугите в план сметка? Конкретен въпрос имам към госпожа Пенева. Господин Димов, аз отново искам да си върна на моите предложения. Нямаме точка за план сметка. План сметката я разглеждахме, върнахме един път за доработване, втори път я върнахме, гледахме, не стигнахме до решения заради някои технически проблеми на колегите. Обаче сега тук да си играем на ученичка и някой на учител, айде моля ви се. Имам въпрос към госпожа Пенева, много се извиня, която зададе към мен предложение. Питам, какво да бъде това предложение? Аз не съм казала предложение, а, просто ви попитах, след като вие си изтеглите тези две докладни. Само за секунда по процедурата, докладните не са изтегляни. Докладните са гледани на сесия на 22 декември, на 21 декември. Не дейте да коментирате. Питам, аз имате две докладни, които в момента не е спазен 7-дневния срок да се изпрати на... да се изпрати на областния управител. Писмо ли ще бъде или доклада? Ако не ми прекъсвате. Аз не ми прекъсвам. Аз... Имаме казус за града и господин Стоечев бързал. И като бързаш от тези... Аз искам тук да ми изнасят и уроци. Процедура. Това не е в проекта за дневния ред, който гласувахме днес. Ако бяхме гласували точка други, неотложни неща, мисля, че тогава трябваше да обсъждам. Можем да се съберем отново, да си вземем план сметка и тогава да говорим и да видим, как и да видим да се... кои са правилните основания. Аз сега искам да ви кажа две неща. План сметка и по другите клони на Общинския съвет, защото над 30% са проекти при нея установения ред да се отвърна. Това ви го казвам добре. Рано или късно общината ще има проблем. Не мога да разбера за кое е това пъшкаме. Другото, което е, по план сметката, само това го казвам, защото това в момента няма правно становище, няма дневен ред. Ние говорим за правилна процедура, която тя сама направи препадката, господин Стоичев, че става въпрос за въпрос след докладни. И понеже тази докладна е особено и на доклада на Сметната палата, ако прочетете, господин Новаков, който благодаря на него сте там, нямаше да му държа такъв тон, ако ви има бяхте направили там. Най-малко. Така че по сметката, както я казвате, ще изтървим самолета за сега. Аз имах какво да кажа, но понеже каквото и да кажа, има пъскани, охкани и саботаж, колкото разбрах и война тези дни. Така че утре да няма, що има манипулации и това на. Аз бях готов да чуя вашето мнение. Това събиране не знам кога ще. Ние имаме също право да намерим нова си направител. Това е съвсем откровено. Аз точно не е влизал дни, да помислим да. Защо не е начин? Само за секунда е завършил. Общински съвет, нали, с писма, аз каквото и да се направя предложение, да беше да е как да го предложим? Кой е нормативни акт? Вие имате в момента една докладна, която по закона за нормативните актове е отвърлена. И точно. И нямаме нормативен акт, ние не знаем какво става. Тя утре може да бъде вкарана в дневен ред тази докладна. Без значение ние от целия съобразно. Какво да направи кмета, госпожа Попова? 186. Какво да направи? Да ви подсетим, че не сте я гледали два месеца. Да, и пак да има Новаков води война. И обаче ние ще правим саботаж. Това ли да има? На всяко заседание да... Писмото на кмета, което ще го изпрати до председател на Общинския съвет, до вас няма никаква правна стойност. Ние имаме две доклади, които седат във въздуха. И в момента са отхвърлени тези две доклади. Моля, и аз мога да предложа решението, обаче вие просто не можете да ме понасите. Това не е в дневния ред. Да, да, и не знам по какъв проблем. Госпожа Пенева, като Ивана се моля да става председател на Общинския съвет, не каза, че имала проблем с мен. Стоенчев, като тръгнах да го правя председател на БСП, елиминирахме думата конкуренция. Защо не става? Ще ти покажа с факти, че не си ти. Кой те направи? Вече е време да си го докажа. Ми, живо сте, да ще го кажа. Да е гербов, че звънява и изключиш. Ето това трябва, за това беше голямата аларма, да го правим тук, за да може
Да се снимаме камери, имаме си дневен ред, ако сме го приключили да си... Ако не, аз ще напуша заседанието. Това не е задължително. Сега, хайде да върнем... Никой не бъде докарал на сила. Хайде да върнем... Добрият тон, да. Защото сега, ако се надвикваме, по също се надвикваме. Нали, господин Григоров искаше думата. Надявам се, точно по... Да, конкретен съм аз. Да, излизам без листови. Така, горяха се дебатите, ясно е, проблемите се стоят, трябва да се решават. За мен конкретно предложение е права. Така или иначе, трябва да се гледа тази разходна част на... Но, първо казах, ние в момента нямаме готовност. След това не знаем каква ще е формата. Затова първо предлагам, по така предложения дневен ред и гласувам, ние заседанието трябваше да приключим вече. Другият момент е, че дали ще съберем комисиите да разбира се уточним. Има ли още точки? Добре, конкретно. За този въпрос може да съберем комисиите, да преценим, да определим един ден, в който с общинска администрация да седем да обсъдим тези въпроси. Мисля, че няма смисъл от надвикване и да правим тук крайности и заключения. За който и да било, нали, който и както за вас, както за всеки общински съветник, нали, в крайна сметка, всеки има някакво достоинство, всеки има някакъв авторитет. Трябва да се пази авторитета и на орган на общински съвет, и на всеки един общински съветник, и на председател на общински съвет, и на заместник кмета, и на кмета, както си е редно. Независимо, че живеем в малък град, от там какъв тип го води някой, ние мислим, че сме културни хора, които могат да се разберем съвсем диалогично. Затова правя конкретно предложение да си минем по дневния ред, да си го приключим, да си берем комисиите, да се чуем, да си назначим едно събиране с общинска администрация, да уточним какви са начините и как може да реагираме във връзката с... Как да... Сега тук да търсим начини в момента на някакви правни, мисля, че няма да стигнем до никъде, просто ще правим цирк, както и на уважаемите медии, така и на всички общински съветници. Това беше от мен. Благодаря. Последен път. Последен път. А да мога да разбера, имам ли правото, нямам тук се съпъща. Няма смисъл да пъшкат. Има избори, като го изберат. Няма пъшкат. Да. Не пъшкай ти, значи, когато говорим нещо за града. Аз не ви пъшкам, не да ви подвиквам. Присъединявам се към предложението на господин Григоров. Никога не съм бил на различното мнение. Но това, което искам да кажа, че господин Григоров, чисто приятелски го казвам, някъде се къса връзката, когато говорите за авторитет и за общинска администрация. Аз никъде не съм нагробил. Никой си петети. Никога не съм казал, че правя саботаж срещу война и така нататък. Много тежки думи. Саботаж е много тежка дума и това е поведението на господина и госпожата. Това нещо по правилника, за това казвам и благодаря, че направих това предложение. Ако се спазва правилника, там има председателски съвет. Там има казуси. Там има много сериозни неща. Политически съвет. Заключвам. Не, мислата ми, че председателски съвет вече го... Така. Аз имам формулата как да се излезе от тази ситуация, както така пашка господина е за болницата и в момента поне имаме между живота и времето. Да. И много пъти не мога да разбира сега, що излезе с листове. Защото чета. Човек като не чете, нека вас конкретно почва да пъшне. Иначе то като се прочитат някои нормативни, ще стане ясно, че по пола това, което казва, вие там напишете едно писмо. Ама ти имаш нормативен знак. Имаш докладна, която е вкарана в общинския съвет и тя не е гласована. Там ще си пишем и ни писма. Писма за 8 марта ще си пишем за дискотеката. Да. Мисля, че вече няма други изказвания. Време вече да се обединим около някакво. Кога ще не е как да поступим? Да, значи предложението на господин Григоров според мен е абсолютно резонно. Това наистина да бъде на следващото заседание е възможно да бъде обсъдено как може да се постъпи. Кога? Никога, в смисъл като дата ли? Да. Той бюджет на другата седмица ще бъде приет национално. Съгласно правилника, последния вторник излиза заседание, така че ние във вторник ще имаме заседание. Вторник. На какво? На общинския съвет. Има сесия. Има сесия, да. Така. Ние на комисия. Ние на сесия този разговор не можем да го дадем. Да. Чисто технически неща говорим.
Добре, като програма да съберем от понеделник. И ми ето това казвам. Да. Вторник и петък ще запусне график за вторник, защото трябва да бъде редовно. Както правилно. Ще в понеделник. Няма пречка, когато правилно да се вкажа. Не, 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 това е плана, ако наистина търпи промени. Да, да. Значи, предполагам, че няма против. Чиста техника, чиста техника, само питам. В понеделник това ще бъде заседание на комисия или ще бъде? На всички комисии. И на всички комисии, защото нали, ние в момента по тази точка правим си за дневния ред, а то няма дневния ред, тя си точка, само за скомизния. Това е едното, другото, което и моля да бъде от понеделник, да бъде от 16:30, ако удобно, чисто оперативно. Другото, което разбирам, че във вторник ще правите сесия. Да, във вторник, защото даже да. В 16:30 предлагам да кажа на проекта, защото точките са... И ще мога другата седмица в четвъртък нищо да не правите, защото просто ми служим на ангажименти и на него. Това ми има. Е, понеделник и вторник ще е. Да, но в четвъртък просто не няма нищо. И въхана с гражданите на Сотко най-вероятно да обсъдим кой колко пари иска за спорт, за инфраструктура и така нататък. Какво ще се да правим, така нататък. Значи понеделник да. Няма да има график за заседание, защото няма как да бъде създаден график. Да, кажа. Да. Няма да има график, колеги, защото нямаме основание да си пуснем график да гледаме докладна, която вече е следена. Да. А другото е, че е хубаво да бъдем всички, но ще чуем мнението. Да, да, да. В понеделник няма да има график, ще има дневен ред за заседание във вторник. Ето, успей. Значи в понеделник колко часа го решаваме само на 4:30. Аз предложих 16:30. Някой от вас подобава. А, покажете. Не, въпросът е за заседание. Сега 17 по-добре. 17 по-добре. Хубаво и да се тук, защото сега. Да. Да се направи едно изговаряне, да видим къде е интересът, да се запазят някои неща, не се запазят и да какво правим. Аз съм един, да, да, защото аз мога да предложа много неща, как да се изглежда. Казва се, ние трябва да се имаме доверие. Защото не можем да паднем там като на такова. И затова и да се не беше пашка, много неща не съм. Значи, да, да, стигнахме до нашето, вече е окей. Като карахме по дневния ред. Ви нищо не сте карахме. Да, точно, а сега точно по дневния ред, госпожа Пенева, доколкото знам, да прави предложение, да направим запитване все пак точно какво много се оправа. О, да, да, задължително ще искам. И, да, само да... Само процедура. Само, да. Ако е удобно. Приемам становището на госпожа Пенева да направи, но нито можем да я забравим, нито можем да я забравим. Но пак казвам, колкото и да ми е игра на физиономията, някъде когато хода на матч, общо взето като знам, че някой ще ме бие, не отивам. Ако ме питате мен, не бързайте да пишете за два дена, няма да свърши с опит. Предлагам да пишем. В смисъл това? Аз, ако има такова писмо, няма какво да идвам в понеделник. Да. Значи, това е друг председател или друг кмета? Добре, са вика. Аз имам и намер от това. Да, но ще прецена дали да отговаря писмото, нямам срок. Четете малко. Това е за това моля от интелигентна гледна точка, просто моля, пък сега който е тръгнал напротив, той е така си стоя. Както съм му казал да има проблем. Моята молба е, за да има все още някакъв шанс, пак казах да фаним някой по-ефтен ковид, да се изчака да направи тази среща, да споделим някои наши виждания. Нормално е в една администрация, пак казах не случайно като хора на мачо и знам как ще свършите, затова отивам. Иначе като видят, че ме бият, не отивам. Да. Нагоре долу имам нещо на предвид. Да се мъчим да направим някакво последно спасение. Мен Рибо съм и ясен горе долу как ще се върни. Ще чакам да сложа. Това беше. Това беше. Това ви обещая, колеги, дали ще чакам. Защото нападки ти бяха, нали? Абе, думи нападки няма. Не, че не съм си свършила работа, че не съм уведомила областния управител и какво още беше. Няма да се връщаме, камерата ще отлъча. Мисля, че приключваме. Смятам, че точката няма какво. Остава в понеделник 4 и 5. Тази работа да дължим. Само 5 или 4 и 5. 5. Добре, 5. Смисъл 5. Добре. Добре. Така, следващото.